Господин Митев, здравейте. Има ли сега някакво нарушение на член 14 от правилника за организация и дейността на Народното събрание, който казва в края на текста, че трябва да има всички подписи, а преди това има преобразуване на парламентарни групи? Разбира се, че няма. Трябва ще точно да започнете с началото на текста, защото началото на текста, т.е. текста се възприема в неговата цялост, не се възприема в първа част, последна част. Целостта си от логическото и граматическо тълкуване на текста става ясно, че това е текст, който урежда създаването на парламентарни групи и гласуването на ръководство при учредяването на парламентарни групи. Той няма нищо общо с последващи промени в състава. Затова и се изискват подписите на всички, за да е ясно кои са членовете на парламентарната група при нейното създаване. След това естествено, че могат да възникват различни хипотези промяна на ръководство на парламентарна група. Първо, част от членовете да ни присъстват. Второ, друга част от членовете, които присъстват, пък да не желаят да променят ръководството и да не желаят да подпишат протокола. И ако се тълкува превратно този текст, че той се отнася и за последващи изменения и допълнения, въпреки че в него изрично е записано, че е само за учредяването, ще стигне до абсурдната ситуация, че вие изберете едно ръководство, никой не може да го смените, което е пълен абсурд. И да, да, в правилника за организацията. Правилника за организацията и дейността, текстът изрично казва, че става въпрос за учредяване на парламентарна група, а не за промяна в ръководството. Ако нормотворецът искаше да каже, че става дума за промяна в ръководството, ще има излична разпоредба, че този текст се прилага и при промяна на ръководството. Ние такъв текст нямаме. И то стане като в живота. По-лесно е да се направи сватба, отколкото да се направи развод. То така ще излезе. Аз няма да правя такива аналогии. Вие естествено имате възможност за подобни метафори. Добре, ама това, което вие сте предложили на госпожа Караянчева като решение, всъщност се оказа, че той е без подписите на Атака. Да, защото Атака не са присъствали на заседанието. Няма как да има подписи на някой, който не е присъствал. А ако имаше пък подписи на представители от Атака, не сеща, че тогава щяхме да бъдем обвинени в подправка, което няма как да се случи. Ясно. Няма ги на заседанието, няма подписи. Има ги, има подписи. Добре, господин Сидоров, сам, могат и да откажа да подпиша. По силата на закона, председател ли е на парламентарната група на Обединените патриоти? За мен в момента не е и това е видно от регистъра на Народното събрание. Ясно. Вие можете също да го проверите това. Член 14, който вие споменахте, въпросите от това естество за ръководството на групата и името на групата са от компетентност на пълния състав, пленарния състав на групата. Това обстоятелство се удостоверява с подписите на всички членове на групата. Така пише в правилника на Народното събрание, който е акт със силата на закон. Ама това не е ли само при образуване? Защото то ще излезе като в живота, че развода ма е по-труден, отколкото да подпишеш граждански брак. Аз не намерих друг текст, който да коментира намалено изискване по отношение на последващи решения на групата, които се отнасят до същия въпрос, т.е. ръководството на групата и името на групата. Моето разбиране като юрист, а мисля, че това е от систематичното и логично тълкуване на този текст, е, че въпросът трябва да бъде решен от пленарния състав и да бъде удостоверен с пълния брой подписи. Няма никаква логика при първоначалната регистрация правилника да изисква пълния списък от членовете на групата, а в последствие, може би още на следващия ден, този въпрос да се преразгледа и той да може да бъде решен от един намален състав и да не се изисква подписването му от всички. Това решение на НФСБ и ВМРО е вписано в регистъра на Народното събрание и е прочетено от парламентарната трибуна от председателя. Да, това е въпрос, който се отнася до една друга функция на решенията и на регистъра, в който те се вписват. Регистрирането на взетото решение има за цел то да стане публично за всеки, който има интерес към този въпрос и всеки, който би желал да направи справка за ръководството на групата, за нейното наименование и за другите обстоятелства, които по правилник се регистрират в този регистър.
регистър. Със самото регистриране не се придава сила на акта. Регистрационният режим няма така нареченото конститутивно действие. Това действие се състои в силата на самото решение. И ако решението е порочно, с вписването не се валидира едно порочно решение. Напротив, то може да бъде поставено на ревизия, на преглед, съответно да се заличи от регистъра с съответните отбелязвания, кога това е станало и по какви причини е станало. Сега се получава на практика какво казват нашите юристи срещу вашите юристи, пък отделно са замесени като арбитър и правния отдел на Народното събрание. Малко той ми показа документите, вкодирал ги е в Народното събрание, разпоредила съм на правния отдел вече да изследва случая в детайли, да ми даде заключение и тогава ще взема отношение. Все още нямате яснота? Нямам яснота. Той ми разказа, показа ми правилника, но нека да се произнесат юристите и тогава ще дам и своето становище. Благодаря ви. 14-ти нарушение. Тоест ние сме принудени да приемем за меродавен и валиден отговора, който ще получим на подадения от нас сигнал. Ние казваме, визираме съответни нарушения, които поднасяме на вниманието на председателя на Народното събрание. Госпожа Караянчева търси най-вероятно, не знае дали това е така, но не би било възможно да е друго, мнението на правния отдел, който вие споменахте. И от тук вече отиваме към едно тълкуване на правилника. Да се накиснали, нали, жаргонно казано от НФСБ и ВМРО, тя да го впишат това в регистъра на Народното събрание, тя да го прочете от парламентарната трибуна. Вижте, аз не намирам основание за някаква подобна квалификация на решението на госпожа Караянчева да прочете. Защото все пак вие сте зам-председател на парламента, не колега сте. Това е така, но тя, получавайки съответното съобщение, че този акт на вписване е извършен, няма какво друго да направи, освен да го прочете и да го съобщи в пленарна зала от трибуната. Това е нейно задължение, което не подлежи на коментар. Тя не е в състояние да провери верността и правната издържаност и прецизност на това, което ще прочете, просто защото тя не е запозната с коалиционното споразумение и не дължи да е запозната с коалиционното споразумение, при което сме организирали работата си между трите партии и с правилника за работа на парламентарната група на Обединени патриоти, който също е акт, базиран на договорките в коалиционното споразумение, но във всички случаи акт, който детайлизира пък нашето отношение и процедури. Впрочем, в нашето писмо до нея, ние поясняваме какво предвиждат тези два документа, коалиционното споразумение и правилника за работа на групата, и се надяваме, че вече с приложените екземпляри от тези два документа, правният отдел ще се съобрази и ще види, че тези документи имат своето действие по отношение на нас, на всички членове на парламентарната група на Обединени патриоти. Добре, има ли механизъм, господин Нотев, ако народни представители от НФСБ и ВМРО не са доволни от председателството на господин Сидеров, механизъм, по който те, както се казва, да поискат неговата оставка като председател на парламентарната? Да, механизма е заложен в предложението за смяна на ръководството на парламентарната група, направено от консултативния съвет на коалицията. Това е предвидено в нашето коалиционно споразумение и е подписано, скрепено с подписите на тримата. Вие за това ли казвате, че това е ден сигурно? Да, в този смисъл много е висока летвата и много е трудно преодолимо решение за смяна, без да има едно пълно съгласие, защото точно това съгласие е заложено в правилата между коалиционните партньори. Да не би пък някой да е подсказал на колегите от двете партии в ОП, я стига с този Сидеров, стига да е председател, да е, стига вече, там, изтласкайте го, защото много се, така, позицията му много пречи. Вече играта става много сериозна. Имам пред геополитическата игра. Нещата се изострят. Аз го говоря отдавна това, но кой има уши да слуша, не знам. Вторачени сме тук в кухничката, но нека да отворим поглед и да погледнем към по-широки хоризонти. Нещата стават на Балканите много спорни. Тук ставаме средоточие на сблъсък геополитически.
съответно натиска върху всички политически сили и отделни политици се засилва. Така че моето опита за отстраняване, не моето отстраняване като председател, юридически нищожен, но направен, е и резултат, има връзка и с подобни влияния. Сигурен съм това. Някак си чакате с нетърпение ние да напуснем или нещо да направим така взривно и да напуснем с гръм и трясък. Защо стоите? Аз тая коалиция аз съм е формирал. Какво значи защо стоите? Може би ще улесним някои, които чакат точно това, ние да се направим необидени, фръцнати и да кажем повече не искаме да играем. Само че това не е игра. Това, в което участваме, не е игра. И очакването ние, ама вие, щом няма коалиция, какво правите с ти? Ми правим това, което сме правили от 2005 година. Защитаваме позиции, които са ясни, последователна политика и го правим и в тази коалиция. Господин Сиров, мога ли да ви върна на темата, да ви попитам, понеже говорите за правни неуредици, по силата на закона, продължавате ли да сте председател дълго, на... Това нещо ще бъде ли отразено всичко, което говорим? Надявам се да, защото иначе може да си говорим... Ако да ви задам въпрос, ще бъде отразено. Разбира се, много се радвам, отдавна не сте ме разговаряли. Да, господин Сиров, да ви върна на темата. Понеже говорите за правни неуредици, да, по силата на закона, продължавате ли да бъдете председател на парламентарната група на Обединените патриоти? Да, по силата на закона продължавам, тъй като решението от 9 юли или 8 юни на част от парламентарната група е правно нелегитимно. Така че фактически аз продължавам да бъда, да. А всъщност двамата са председатели, са нелегитимни, защото... Точно така, да. Това казваме именно с това писмо и затова съм го внесъл сега при Караянчева, за да заличи внесеното деловодството този протокол, който беше внесен в сряда, мисля, че. Защото е станало във ваше отсъствие. Да, тъй като те са правно нищожни. Ако са правно легитимни, да, тогава аз нямаше да съм председател, те ще яка. Но сега, тъй като това е така, юридически аз продължавам да бъда председател, а двамата са председатели не са легитимни. Мисля, че ясно. Соколчева на лайв. Здравей! Здравей, Патерински! Само да ни кажеш, Волен Сидоров продължава ли да бъде председател на парламентарната група на Обединени патриоти или това решение, което са внесли НФСБ и ВМРО, всъщност показват пред Цвета Караянчева, която го чете от трибуната, че Волен Сидоров вече не е председател, а групата има съпредседател. Аз се надявам госпожа Цвета Караянчева да вземе съвестно решение, реално решение, че Волен Сидоров е председател на парламентарната група на Обединени патриоти, а новите съпредседатели, така да ги наречем, Валентин Касабов и Искрен Веселинов, са нелегитимни, защото председателят на парламентарната група е Волен Сидоров. Тяхното решение е да го отстранят като шеф на парламентарната група, като председател, е нелегитимно. И какво се получава? Вашите юристи и срещу техните юристи. Аз така го разбрах този казус. Защото преди малко говорих с Християн Митев и той ми казва, само при образуване трябват подписите на всички народни представители. А при отстраняване какво се случва? Винаги в живота е по-трудно. То естествено, то е... По-лесно е да се ожениш или да се омъжиш, отколкото да се разведеш. Да, то е еквивалентно. Щом при образуване трябват подписите на всички партии, които са в коалицията, естествено, че при отстраняване, при промени в парламентарната група, трябва да има и подписите и на трите председатели на партиите. Естествено това и тук точно въпросът ще реши до определени часове според мен и ще стане ясно, че председател на парламентарната група е Сидоров. Ясно. Няма възможност някой да е доживотно на пост, който чието задължение така не изпълнява, така че в това отношение няма никакво съмнение кое е. 20 човека вчера се произнесаха и няма друг спор. Понеже говорите за правни неуредици, да, по силата на закона продължавате ли да бъдете председател на парламентарната група на Обединени патриоти? Да, по силата на закона продължавам, тъй като решението от 9 юли или 8 юни на част от парламентарната група е правно нелегитимно.
Не мисля, че има нужда даже в повече от коментари тук по кулуарите, се чуха какви ли не глупости. Волен Сидеров и партия Атака отресвикват политически съвет, коалиционен съвет, на които разбрахме, че нито ВМРО, нито НФСБ ще отидат. Сега кой бламира работата на групата? Не, дай така. Първо да обясним, че Каракачанов е с ангажимент извън София. Но колкото разбирам, Валери Симеонов също... Да, знам, той е много зает. Той е министър на отбраната, естествено. Той е, да, има много ангажименти. Доколкото Валери Симеонов, той, да, къде сигурно ще пътува в провинцията? Е, сега да не съм лична секретарка, не знам. Господин Симеонов утре не е в София. Да. Най-вероятно няма да отиде. Най-вероятно питайте него. Но вижте, този коалиционен съвет, първо, е един знак, че тази промяна в ръководството на парламентарната група свърши своята позитивна роля. Изведнъж Атака, които от миналия декември, доколкото помня, бойкотират заседанията на коалиционния съвет, пожелаха да се срещнат с нас. Точно отидете. Сега за петък не съм сигурен, че бихме могли да отидем, но във всеки случай ние си оставаме зад споразуменията коалиционните. Господин Сидеров е съпредседател на коалиция Обединени патриоти, не председател на парламентарна група, и в това отношение нещата са ясни. Значи те си, да, те големи хора решават си, отговарят си за действията. Сидеров е насрочил час, дата, място за срещата. Хубаво е да откликнат. Добре, ама това ли е основният мотив, доколкото и аз така успявам да говоря и с НФСБ, и с ВМРО, че господин Сидеров не идвал, не свиквал заседания. Дори казаха, че много малко идвал в парламента, а пък е председател на парламентарна група. Не е вярно, аз съм тук. Волен, работя в телевизия Алфа, много добре знаеш къде работя. Виждаме се с Волен всеки ден в парламента, отразяваме го. Той всеки ден е на работа. Те малко бъркат нещата с детегледачка и с, нали, председател. Той не има детегледачка сега да ги заведе, да им каже, не, че се срещнем тук в 12 часа, искам всички от групата да са тук. Това не е, нали, не е забавачница, нали, да, ясла. Добре, да, как си обясняваш тая Атака и то именно по председателя на парламентарната група на Обединени патриоти, защото то правен хаос, май по закон той си е председател. Той е председател, той е легитимният председател. Не знам, ти спомена Християн Митев, че си го записвал, пък той е казал, че при образуване трябват всички подписи. Да. Това е член 14 от правилника за организация и дейността на Народното събрание. Ако искаш, мога да ти го прочета, аз си го имам тук. Това е, може би, членът, да, който... Аз го прочитах това, че при образуване трябва да подписите и на трите формации. Всяка парламентарна група представя на председателят на Народното събрание решение за образуването си и списък на ръководства и на членовете, подписани от всички народни представители от състава на групата. Това е при образуване. А вече в алинея 2, парламентарните групи, техните ръководства, както и промените в тях, се вписват в специален регистър на Народното събрание. И тук е въпроса. Ако тая промяна с решението на НФСБ и ВМРО е вписана в регистъра, това нарушение ли е или не е нарушение? Ами значи естествено, че е нарушение. Явор Нотев какво мисли по въпроса и той какво казва? Ами чухте го както и на трибунката, която свика партия Атака днес, че по правилника в закона това е нелегитимно да премахнеш, да отстраниш председател при неговото, нали, де-факто председателстване. И сега всички се питаме защо се стигна до това, нали? Но пак ще отидем на сигурно на въпрос, че това са големи мъже, както са се събрали, да, и така ще се разберат. За един съм сигурна, че е голям мъж, нали, Волен Сидеров. Той винаги е бил с позиция ясна, която преследва от години наред. Тук топката, знаеш, къде отива малко, да, и при госпожа Цвета Караянчева, за да каже, нали, това легитимно ли е, не е ли легитимно, и при ГЕРБ. Ама ще го кажа Караянчева, правния отдел на парламента. Атака ще махнат, да, и Атака от плочката на пред вратата. Да не останат само НФСБ и ВМРО. Нали, коалицията Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО. Така е вписана. Да. В народа. Ми, естествено, както и на табелките. Уважаеми зрители, вие сте с канал 3, по-добрата, най-добрата телевизия. Това е Патарински лайв, а сега ще видите едно незабравимо и неповторимо интервю с Кристина Кръстева. Дами и господа, аплодисменти. Приятно гледане. Приятно гледане. Пожелавам ви успех. И не забравяйте, в Банкия горещици стават страхотни неща. Имаме лятно кино, 18 юли. Ицо Хазарта от 21 часа. Парк Ротонда. 0 лева. А влакчето Баба 0 лева. Пътува ли? Баба Меца не, ние си го пускаме на фестивала на уличните артисти. Добре. Сега ви оставам в тази приятна компания. Евгений Будинов анонсира интервюто, което започваме с Кристина Кръстева, колега от 24 часа. Наистина днес в парламента доста горещо.
предвид, че се изпада в един правен хаос. Нашите юристи срещу вашите юристи и накрая се стигне до правния отдел на Народното събрание. Всъщност сега ясно ли е Обединени патриоти имат ли председател, който се казва Волен Сидеров по закон или вече с решение, което е влязло в регистъра на Народното събрание, вече парламентарната група има двама съпредседатели, Искрен Веселинов и Валентин Касалов. Първо, може би ние да предложим да си сменят най-сетне това неуместно име Обединени патриоти. Пълен нонсенс. Иначе, мисля, че в момента автоматично вчера е влязло решението, изчитайки го председателя, обявявайки двамата съпредседатели. Мисля, че в момента те са чисто юридически и представляват парламентарната група. Иначе, моето лично усещане е, че ГЕРБ ще се намеси в лицето на юридически отдел, не политически, но с аргументи. Аз мисля, че и премиера Борисов ще се намеси. Ако стигнем малко по-далеч, защото това са мъже, които трудно ще се разберат без някой, който да им покаже, че е по-големия батко. Всеки път става така, нали? Няма как. Това от времето на реформаторския блок до наши дни, нали? Нищо ново в политиката. И Борисов се е в ролята на психотерапевта. Точно. Винаги съм си задал този въпрос, като станат тези така недообмислени изказвания и скандали. Всъщност, как му издържат нервите на премиера? Просто е свикнал, според мен. Свикнал е и той ги познава много добре и тримата. Най-интересното е, че големи мъже се държат като... нямам обяснение. В детската градина. И аз сега говорих с господин Сидеров. В качеството му на народен представител, на председател. Сега в неговото съзнание той си е лидера. Да. Независимо от буквата на закона какво. Но човека ми извади и ми показа всички документи, под които са се подписвали трите партии, според които наистина вторнишкият преврат не издържа. Чисто освен, че е сгрешена датата, аз също го попитах господин Сидеров, не случайно го попитах по силата на закона господин Сидеров, вие председател ли сте на парламентарната група на Обединени патриоти, и той ми каза да, аз продължавам да изпълнявам тази длъжност. Да. И това беше днес на този брифинг, който той дава. Така, но в същото време, уж парламент е най-голямата власт в тази държава, той ги покани на среща. Другите двама. И точно в мига, в който аз разговарях с него преди около час, внесоха отговор от Каракачанов, който казва, че точно пък тогава, в 15 часа утре в петък, е възпрепятстван. Служебно. И господин Симеонов и той се възпрепятства, да. Поне така каза неговата дясна ръка, господин Касапов. Да. Аз като гледам отстрани, дори вчера имах щастието да почивам. Не работих вчера. Имаше много силен статус в Фейсбука. Благодаря ти, да. И наистина това ме усени, че така не се прави политика, това е. Веднага се набива този разговор, този извод. Но освен, че това не е политика, то това вече не прилича и на менажерия. Надминаха всичките ни очаквания. Само не са си посегнали физически в тази саморазправа. Добре, как мислиш, че така може да се управлява? Защото тук се говори, че коалиционното споразумение е било денонсирано, защото те са трима председатели с подписите на всички трябва да става освобождаването. Отделно тук е правилника за организацията и дейността на Народното събрание. Друго казва господин Симеонов. Само да ви попитаме, господин Симеонов, утре ще участвате ли на този... утре ще участвате ли? Може да разширим формата, ако сега ще ви изчакам. Не мога да разширя формата, аз съм кавалер. Не, само да ви попитам. Благодаря, господин, бъдеш политик. Утре 15 часа ще бъдете ли на тази коалиционна среща на Обединени път? Не знам за какво ми говорите. Господин Сидеров каза, че... Господин Касалов. Вие сте като един истински съпредседател, трябва да кажете сега. Какво да кажем? Дали наистина сте съпредседател по смисъла на закона? Вече го казахме много пъти. 20 човека се произнесаха, юристи се произнесаха, от тук нататък
на това, че на някого не му харесва и прави драма от поста си, който вече не притежава, това е негов проблем. Това е моят проблем. Това е вписано в регистъра. Окей. Обаче питам го господин Сидоров днес и той ми каза, има правни неуредици по смисъла на закона, аз продължавам да бъда председател на парламентарната група. По същата логика може утре да се кандидатира за папа или вице-крал в Англия, не знам. Доколкото знам, само за кмет на София за сега изпира гей парадите. Какво мисли, това е негов проблем. Не е наш проблем. Ясно. Добре, искам да ви попитам, защо така се стигна да си да правите този юридически спор? То няма вашите адвокати срещу адвокатите на Сидоров, пък да замесвате адвокати и правния отдел на парламента? Няма такова нещо. Значи ние сме изрядни, 20 човека, две трети от групата са си казали това, тяхната нещо позиция. Дума. Позиция. Добре, но то става като в живота. По-лесно е да сключиш граждански брак, по-трудно е да се разведете. Без подписи на Атака може ли да стане това нещо? Нали сте... Има правилник. Да. Просто правилник. Ама да там не... пише преобразуване, че трябва всички няма подписи. Няма такова нещо. Значи смесват две неща. Едното е правилника, който няма нищо общо, с предварителното споразумение, тройната коалиция и това споразумение засяга единствено изборите. Изборите. Нищо друго. Изборите, само, които че, са само, че на нали, това не им харесва и този малък момент избягват. Разбирате? Добре, смесват няколко неща, за да изкарат една теза, която е абсурдна. Кажете ми... Няма повече да се обяснявам за нещо, което е безумно. Все едно вие ми казвате, че аз съм Камила и трябва да се обяснявам, че не съм Камила. Това в момента правите. Всички понякога сме изгърбени, но сега да се изправяме, господин Касалов, защото наистина, както казва и премиера, не трябва да сменяте походката, когато сте в политиката. Като те видят да си същия като него. Защото иначе казват да, но виж във властта как смени походката, има един вид много хубав. И само, има ли такъв механизъм? Ето вие, примерно, в парламентарната дейност, в който вие не сте доволни от господин Сидоров, че не свиквал заседание, че не идвал на работа. И всъщност, ако трябва да го отстраните, то с неговия подпис ли трябва да го отстраните от председателството? Няма такова нещо, правилника такова нещо няма. Има две трети, край и се приключва. Край. Сирен матч. Ме естествено. Всяка една нормална, демократична формация има си правилник, това е правилник. Това, че на някого не му харесва, от тук нататък може да смесва най-различни аргументи, но това нас не засяга. Да не стигнете, това са негови аргументи. Да не стигнете пътя на реформаторския блок пак до премиера Борисов. От тук нататък премиера Борисов няма нищо общо с вътрешните коалиционни взаимоотношения и така нататък. Камело с правилника. Това е все едно, вчера го казах, това е все едно реорганизацията в ГЕРБ да питат дали ще сменят и как ще сменят председателя на тяхната парламентарна група. Ясно. Същата работа. Добре, утре значи не сте на този съвет от 15 часа. Ами, питайте двамата лидери. Значи поканата е за двамата лидери. Говоря за Валери Симеонов пак и за... давате инструмент в ръцете на господин Сидоров, който събота и неделя да говори как вие няма да се явите, как толкова много важни неща имате и така нататък. Искате да кажете повод, не инструмент. Добре, повод. Ими, повод може да се намери по всякакъв начин. Това е негово право. Добре. Вие сте спокоен съпредседател, внасяте законопроекти. Които можем да правим. Днес видях, че добре работите за наргилетата. Просто трябва да наваксваме през тези година и половина загубеното време на парламентарната група наистина да събираме и да говорим. Защото Като политик Сидоров наистина ще ви е полезен, защото доста е видял в политиката. До този момент аз поне не видях с какво нещо ни е помогнал. От тук нататък чакаме го. Добре дошъл е. Тук няма лично отношение. Атака ще има ли се председател? И няма. Няма. Така е правилник. Само двама са председател.
Точно така, двама секретари и двама зам-председатели. Вие абсолютно ги вадите от ръководството на парламентарната група. Такъв е правилника да са дошли на група. Що ги нямаха? Казват, че не са имали уведомление. Има решение още от миналата година. Всеки вторник от 17 часа групата се събира. Без уведомление, без нищо. Разбирате ли? И ние обикновено сме тук. Ясно. 17 часа, всеки вторник. Те обаче тя ги няма. Как си му реда? Както при нас, реда си е вторник, 17 часа. Нашия ред е такъв. С една дума, писнало вие и сте се обединили Патриотичния фронт. Вижте, и сте си направили. Ние сме дошли за да работим. Част от работата е не само вътре в залата, но и да съгласуваме, да видим какво предстои пред седмицата, каква ще бъде нашата позиция, какви закони имаме, куп неща, важни неща. И тези неща трябва да ги реши цялата група. Или по-голямата част. Вие в момента групата не съществува, защото няма ръководство, няма нищо. Вие преди си бяхте Патриотичен фронт. Сега Волен Сидеров той казва, че ви е направил Обединени патриоти. И сега пак се върви от групата Обединени патриоти. Е благодарение на него. Така казвам. Не мога да коментирам така изявления, които, меко казваме, не почиват на истината, но няма значение. Ясно. А вървите ли към Патриотичен фронт? Да ви питам аз. Както си бяхте в предишното народно събрание, пак си подкрепяхте правителството и то по покана на Реформаторския блок тогава. Значи през цялото време колегите от медиите, някои от тях се опитват да зададат въпроса и да питат дали Атака ще бъде извън коалицията. Няма такова нещо. Напротив, ние сме ги поканили. Те дори казват, че ще ли да заличите табелката, пише Обединени патриоти без трите партии отдолу. И казвам, какво ви казват? Сега вие като казвате, че... Добре, поне изчакайте, като ме задавате въпрос, поне изчакайте да ви дам отговор. Ако не... Окей, така, слушам. Така, значи... Табелката няма нищо общо с правния мир. Значи в регистъра на Народното събрание има Обединени патриоти. Без нищо друго. Това е. Ясно. И от тук нататък. Стига да правим драми. Стига. За това ви питам. За това питам да стане ясно. Утре могат част от колегите от Атака да почнат да твърдят, че ние ги гледаме лошо или нещо друго. Нали? Няма такова нещо. Ето. Ние ги каним. Елате, вторник, си говорим. Или като приятели, като съмишленици и така нататък. Няма лични отношения. Имаме една цел. И тази цел се нарича България. Друг е въпросът, че често пъти тази цел някъде част от колегите отиват в друга посока и защитават интересите на друга държава. Но това също можем да го изчистим и да говорим. Но... Ама нали разбирате, че се карате за постове, господин Касалов? Кой ви го каза това? Аз го виждам. Какво виждате? Виждам, че господин Сидеров не е доволен. Аз въпитам. Виждам, че има така Атака срещу НФСБ и ВМРО. Значи, щом така мислите, това е ваше право. Ясно. Значи, ако търсим постове, отдавна трябваше да се разпределяме някакви постове и така нататък. Добре. Но както виждате, господин Нотев. Обясни го и пред нас балансирано. Трябва да се изчака. Не, господин Нотев си е зам-председател на Народното събрание. Така. Той си стои на мястото. Така че, какви постове, какви 5 лева, какво люлей въобще е вас тук, канал 3? Не медиите. Въпросът е ваш. Да патарински лайф. Не обвързвайте примерно, телевизията. Така. И от тук нататък за това говорим. Ясно. Добре, хубав ден, всичко добро и успех в законопроектите. Валентин Касалов, отиваме към Криси за заключителни думи. Стана много интересен разговор. Това е истинското реалити. Това е истинското реалити. Едно изложение, второ изложение. Видя ли Валери Симеонов как е? И Валери Симеонов, който пък намеси Борисов. Оператор. Да. Който пък спомена Борисов. Значи ние направихме нещо като петорно интервю тук, според мен. Ти направи. А защо спомена Борисов? Не го чух много в какъв аспект каза нещо за Борисов.
Нещо беше свързано с мен, но и аз не разбрах. А, да, ясно. Добре, в крайна сметка оказа се, че явно има напрежение, но то е за постове или вече не мога да разбера и аз за какво е. Въпросът си е лично му, както разбрахме от господин Касалов. От една страна за постове, защото наистина чувството за накърнено честолюбие явно също играе роля. От друга страна те си мерят на кого министерството му е по-ресурсно. Да. Да. И въобще всичко си мерят. Добре, това означава едно. Волен Сидеров, председател на парламентарната група по споразумение, нали, което са подписали трима. Валери Симеонов беше вице-премиер, вече не е. Красимир Каракачанов сега е най-близо до премиера, както се казва. Премиера не пропуска на форум да каже Краси Каракачанов, въоръжаване, самолете. Любимо политик извън ГЕРБ е от ВМРО. Така е. Нали така каза по време на кампанията, че бил джамбаски. Така. Добре, и тук се питам това напрежение, дали пък, защото Каракачанов каза, Волен Сидеров по време на кампанията така ни критикува, както не са ни критикували най-големите ни врагове от ДПС. Mm-hmm. Дали пък тук нещо не се случи по време на еврокампанията, да се обърнаха нещата и след нея? Да, и след нея. Сидеров пък обвини, че ГЕРБ е преливал гласове към ВМРО. Наистина борбата тече вече по много фронтове и моята прогноза е, че скоро няма да има успокоение на ситуацията, напротив. Аз не знам, по-скоро ти можеш да ги питаш, защото ги хващаш така всички адхок, ги притискаш хубаво. Благодаря за което. И ми е интересно... Това е смисъла на реалитито, да. Да. Защо тия хора с това, с което започнахме, защо се казват още обединени? Това според тебе е много сенс. Поне да ги преименуваме, да. Било така в регистъра, не трябвало отдолу да пише и трите партии, а въобще... Ами... Да. Добре. Още сигурно три дена ще е тази драма. А забелязахме, нали забелязахме, че вече едните седят в едната стая, другите в другата и дори нямат физически допир. Точки. А, това ще я те попитам. Дали не се отива към Патриотичния фронт, както беше в предишното народно събрание, Атака, Свободни електрони? Нищо чудно. Нищо чудно Атака да се отдели. Дали ще му стиска обаче на господин Сидеров, въпреки че е показал, нали, че той прави ходове, които понякога после се анализират доста дълго време. Ами зависи от ситуацията малко преди редовните парламентарни избори, защото аз твърдя, продължавам да считам, че няма да има извънредни. Когато вече трябва да се подгрява публиката, може да се отдели Сидеров за момента надали. Доброволно ще си тръгне, въпреки че те ще направят гласовете с воля, макар и неофициално воля, ще додава гласове. Виждаме, така, че по важните гласови, да, ДПС се включват. Така е. Добре, интересен парламентарен живот, благодаря ти. С усмивка да завършим. И въпреки всичко. Както се казва, какво беше, жените трябва да са по-често в политиката, за да няма толкова скандали. Може би ако имаше една жена в тази коалиция Обединени патриоти, сигурно ще се разбират много по-лесно. Ами, не знам, възможно е. Или тогава вече... Няма невъзможни неща. Някой се опита да го играе синя каска, но май вече безполезно да се играе този номер. И трябва да намерят някакъв друг атрибут, който да ги сближи. Добре, благодаря ти още веднъж. Кристина Кръстева в Патерински лайф по канал 3.